Значи, питаме ти кой беше Стефчо? Да, Стефан Сенов. Значи, Стефан, кажи си въпросите. Ами, интересувам се да инвестирам в сребро. Имам едни пари, които съм си събрал. А, така. И се чудя дали да избера да си купя злато с тях, да, или сребро. А, така. Отговорът е също така се оказва сравнително прост. Среброто има значително по-големи спредове. Причината в това е, че е сравнително по-неликвидно. В същото време, среброто се и облага с ДДС. И това го прави сравнително по-неизгодно. От трета страна, среброто е и значително по-високо рисково. Т.е. той има много по-големи колебания. И когато цената на златото подскочи с 10%, среброто подскача с 30%. Когато цената на златото падне с 10-15%, среброто пада с 30-50%. И при тези три обстоятелства отговорът се оформя изключително лесно и ясно. Ако искаш да инвестираш краткосрочно и средносрочно, средносрочно да кажем половин година до две години, златото е далеч по-добра инвестиция от среброто. Тоест, среброто е значително по-лоша инвестиция, тъй като веднъж ще имаш по-висок риск в периода на времето, по-голям спред и ДДС, т.е. ти тръгваш от спреда от ДДС-то вече 20-25% назад. И по тази причина трябва значително по-дълъг инвестиционен период. Ако ще инвестираш за 5, 8, 10, 12 години, или примерно сега имаш дете и искаш да инвестираш за 18 години след за неговото образование, тогава среброто е значително по-подходящо и има потенциала да даде много по-добър резултат. Ако ще е само за година, две, три, тогава златото е значително по-добър избор от среброто. Още повече, ако ще е само за месец, два, три или четири, дори и злато не е най-подходящия вариант, тъй като спреда, който се плаща от 3, 4, 5 или 6% в зависимост от ликвидността, за 3 месеца няма как да избиете 5% спред. Няма как и клиента да го избие, няма как да се избие този спред. За 3, 4, 5 месеца не си заслужава дори да се инвестира в злато. Тоест за кратък период от време трябва да се инвестира или да се паркират парите в високо ликвидна валута. Причината е, че високо ликвидната валута дава сравнително малък спред и покупката, продажбата не е, не представлява проблем. Тоест, може да се паркират долари, или в евро, или в швейцарски франкове, или просто да се търси някоя валута, която да очаквате да има някакъв потенциал. Потенциал за нарастване по принцип имат и канадския долар, и австралийския долар, и швейцарския франк. Те не отдавна го вързаха за еврото, но сега вече има проблеми и рано и късно ще се принудят да го развържат и франка да се качи спрямо еврото. Дали ще стане след 3 месеца, след 6 месеца или другата седмица, няма как да се прогнозира по проста причина, че въпросът не е икономически, въпросът е политически и решението не е икономическо, е политическо. Така че колкото е по-кратък периода, толкова трябва да е по-ликвидна инвестицията, тъй като основният фактор за определяне на спреда на произволен актив, на който се търгува, и за акции, и за облигации, основният фактор за спреда е ликвидността. Тоест, като е кратък периода, трябва да се паркира просто в валута. На най-стабилните валути, най-добре управляваните икономики в света по-настоящем е Норвегия, норвежката крона. Добри алтернативи може да са финландската, швейцарската, нали? Те са също така добре като икономики Швеция, нали? Така че това са алтернативите. Ако ще е за 5 години, среброто е по-добра алтернатива. Има по-добър потенциал. Разбира се, по-добър потенциал и по-добра очаквана възвръщаемост означава
по законите на икономиката и на финансите, че той има по-висок риск. Сървото винаги е било по-високо рисково. И това означава, че винаги може да се случи, че в момента, в който трябва да го продаваш, да има огромна корекция. Значи, среброто, сриване на цената от 30-50% в краткосрочен и средносрочен аспект не е изключение, по-скоро правило. Това е естествено колебание. Ние имаме от година насам среброто от 50 долара, измерено в долара, е паднало на 28. Значи, то имаме над 40% временен средносрочен срив в цената и това е естествено. Когато вече четвърта година, март-април месец, цената беше излетяла от 4 долара до 8 и от 8 долара с сринато до 5. И това си беше близо 40% корекция или срив в цената, краткосрочен. И после цената бавно си се възстанови, мина си до 16, стигна си до 20. После имаше отново огромен срив от 20 до 8. Това беше вече 50 и кусор процента. Но това не попречи после от 8 да се тръгне, да се стигне до 30, последствие да се стигне до 50, както и сега от 50 да имаме корекция. Проблема за този тип средносрочни корекции, че няма как да прогнозираме и няма как да знаем дали корекцията ще трае 3 месеца, или 6 месеца, или 9 месеца, или 12 месеца. Корекциите обикновено траят между 3 и 15 месеца. И ако инвестираш в сребро, трябва да очакваш, че във всеки един момент пред тебе може краткосрочно да се срине и да трябва да държиш среброто година, година и половина, за да ти се възстанови и вероятно 2-3, за да ти се удвои. И гаранция, че се удвои, няма, тъй като не среброто се удвоява, а при текущите макроекономически обстоятелства, валутна, фискална, монетарна политика, книжните пари се обезценяват. Това отговаря ли ти на въпроса? Горе. Да, да. Да, по-нататък. Затворен е нали? Да? Други въпроси? Само това ли? Аз имам въпроси, да, но не знам, да, точно как да го, да го формулирам. Ами, интересуваме специално за икономиката на България, да, до няколко години. Според вас, какви промени ще настъпят? Ние това вече го дискутирахме. Промените са много ясни. Ще трябва да се пореже сериозно държавния бюджет. Първо, ние преживяхме огромен жилищен балон. Трябва да стане по някакъв начин корекцията на жилищния балон. Тоест, народа е задлъжнял сериозно, бизнесът е затънал дългове, държавата е затънал дългове, процесът е очистителен на изплащане на погасенията на дългове. И дългове се погасяват по два начина. Или чрез реално изплащане, при което номиналната стойност на дълга пада, т.е. имаш ипотека, просто си плащаш на банката, а съответно, нали, банката си погасява нейните задължения към майката или т.е. нататък. А другия вариант е валутата, в която те са деноминирани, да девалвира. Т.е. ако лева се срине 50%, то означава, че дългът на всички ипотеки в левове пада с 50%, т.е. все едно, че всички дългове са изплатени на половина. Това е точно за което се говори последните седмици и месеци през цялото време за Гърция и за гръцкия дълг. Идеята е, че гърците са затънали толкова жестоко и толкова дълбоко и нямат никакъв шанс да се изплатят дълговете в реално изражение. Затова те искат да преминат в драхма, да обезценят драхмата тройно, т.е. те са затънали прямо 150 милиарда евро и след като обезценят драхмата тройно, все едно да дължат вместо 150 50 милиарда евро. По този начин две трети са загуба за кредиторите и изведнъж 150 и 100 не могат да обслужват, но 50 могат да обслужват. Тоест, девалвацията на валутата или обезценката на валутата означава и едновременно, едно към едно,
обесценка на дълга. И ние трябва да го изчистим. И всеки дълг винаги и всякога се изчиства. Ако не чрез обратно изплащане, то чрез инфлация. Или, в крайна сметка, чрез банкрутване. При тези обстоятелства, и което ще става в България със сигурност, е по някакъв начин този дълг ще намалява и ще пада. И до момента дългът е паднал значително, понеже еврото ни, към което ние сме вързани, еврото се обесценило значително през последните 1-2-3 години, включително през последните няколко месеца покрай гръцката и сега вече испанската криза, огромната обесценка на еврото от 10-15% означава съответно 10-15% обесценка за всички дългове в българската икономика. Значи, ни говорихме вече, трябва да има, т.е. то ще стигнем до там рано или късно, жестоко затягане на коланите, урязването на ненужните разходи, урязването на огромните скъпи служебни автомобили, урязване на държавната администрация и бюрокрация и така нататък, както на ниво семейство, така и на ниво бизнес, така и на ниво общини и най-вече на ниво държава и държавна администрация. Това са неща, които са необходими по простата причина, че през годините на бума, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, всичките тези разходи бяха ужасно завишени и ужасно раздути. И това е при нас. Дали ние ще урежем набързо и затегнем набързо коланите в рамките на година-две и ще преминем през очистителния процес или ще затягаме бавно и ще ни трябва 5-8-10 години, зависи предимно от политиците. Също така зависи от семействата, семействата и домакинствата. Ще са склонни ли, ще бъдат ли склонни да затегнат здраво и да се напънат и да си погасат дълговете или не. По същия начин с бизнесите. Трябва да преминем през очистителния процес на междуфирмената задлъжнялост. Рано или късно тя трябва по някакъв начин. Или едната, или другата фирма, или трябва да се самоизплатят, или трябва взаимно да се банкротират по някакъв начин. Този процес трябва да се случи. Как ще стане, не е лесно предвидимо, но е предвидимо, че кризата няма да отмине, докато тези неща не се случат. По същия начин, държавата ни е в момента затънала към бизнеса, не си връща там ДДС-тата и други неща, трябва да се случи този очистителен процес. Или в един момент държавата ще каже, няма да ви плащаме и става загуба за бизнеса, т.е. бизнеса в момента е кредитор. И обратно, държавата трябва да си уреже разходите и задълженията и дълговете, които има, да си ги обслужи. И това в някакъв вид ще става. В момента всички чакат и чакат еврото да падне, чакат икономиката да потръгне. Проблемът е, че икономиката няма да потръгне по простата причина, както големият дебелак няма да стане атлет и няма да стане мегач. Трябва да си стегне здравето, да затегне колана, диетата и едва тогава да дойде оздравителния процес и след като дойде и премине оздравителния процес, едва тогава може да започне. По същия начин, нашите търговски банки в момента са вземали всички, т.е. всички тези ипотеки, сега са изели жилищата, паркират ги в дружествата, държат цените високи и чакат пазара на жилища да се изтегли нагоре и те да ги продадат на минимална загуба или без загуба по възможност. За съжаление, пазара за жилищата чака банките. Банките чакат жилищата да тръгнат нагоре, а жилищата чакат банките да изплюят тези жилища на пазара по огромна загуба. И жилищния пазар, основният двигател беше банковото кредитиране. Докато
банките са се набълбукали жестоко с тези десетки хиляди ипотеки, които хората са закъсали и не плащат, нали, просрочени ипотеки, и хората не си погасяват тези ипотеки, банките не си получават обратно парите, банките не могат да започнат да кредитират отново жилищния пазар. Тоест, докато те имат всички тези просрочия, банките нямат пари, ликвидни средства, с които да направят, започнат кредитирането. И понеже не могат да започнат да кредитират, не могат те да раздвижат чрез кредитиране жилищния пазар нагоре. При тези обстоятелства жилищния пазар няма да тръгне нагоре. Жилищния пазар ще се стои надолу, докато банките рано или късно ликвидират жилищата, цените на жилищата са сринат и едва тогава започне новият процес и новият цикъл на кредитиране и съответно на купуване на жилища. Тоест, какво правят купувачите? Седат, чакат, оглеждат се, услушват се и да искат не могат да вземат ипотека, но те и не искат. Те знаят вече, че по-добре я се чака и че цените няма къде да ходят, че ходят надолу. И те знаят, че банките няма какво да правят, рано или късно ще ги отпуснат тези жилища вече на пазара. Нали? Снощи чух на слух, нали, съдия изпълнител, Перник, панелка, голяма хубава 70 квадрата, 12 000 лева, 6 000 евро. Значи се почват да се пораздвижват бавно цените надолу и няма да спрат да падат, докато не се стигна до някакво по-естествено нормална пазарна цена. Това е вече друга тема. Така? А до колко време се случва един такъв процес? Такъв процес, нали, веднага задавам обратния отговор. Дебелакът, който е 150 кг шишко, за колко време ще се нормализира, ще стане като мен 66? За месец, два или три? Колко? Повече. Колко? Според мен е година. Или аз година е нещо. А защо не две? Повече. Отговорът е много прост. Зависи от диетата. Ако затегне здраво колана, ако са подложени на жестока тренировка, ако са подложени на гладуване, може и за 7-8 месеца. Обратно, ако се похапва добре, набива се пържалките и 2 години няма да стигнат. За съжаление, ако се похапва добре, може и след 10 години да не отслабне. Тоест, в случая за японската криза и японската икономика, кризата започва 1990 година и понеже японците не искат да се подложат на диета и не искат да преминат през очистителния процес на кризата, на фалитите, на банкрутите и на очистване на дълга, тъй като дълга е, нали, той си е, нали, токсичен, той заплачва цялата система. Всеки трябва да обслужва всеки и икономиката се обръща в слуга на дълга. Нали? А целта на икономиката не е да обслужваш дълга, целта на икономиката е да имаш реална икономическа дейност. Кафе, часовници, мобилни, заведения, дом, домат. Тоест, при тези обстоятелства за Япония имаме 22 години тежка, сериозна икономическа криза. 22-а година вече са в криза и може да си трае още 10, 15, 20 години. Няма причини. Докато те не поемат истински очистителен процес, няма никакви причини те да се върнат към здрава, солидна, стабилна, здрава, жизнена икономика. Икономиката да не е динамична и да е полуумряла. Е, по същия начин е и при нас за България, същия е отговор за Гърция, за Испания, за Португалия. Докато не се затегне здраво колана, докато не преминем през процесът на фалити, на банкрути. Но ви очаквате ли това България фалити скоро на банк? Ами това е, нали, отговора, който очакваме ли скоро дебелака да отслабне?
зависи от това как ще, каква ще бъде монетарната политика на ЕЦБ. Ако ЕЦБ затегне здраво и не дава на майките, и майките затегнат здраво и не дават на тук на дъщерните банки, и в същото време държавата като по закъсът не тръгне да ги спасява. Тоест проблема, за съжаление, не е икономически. Проблемът, за съжаление, е политически. Просто говори, че първа инвестиционна е била фалирала, 2008 е била спасена. Точно така. Имахме огромно банково штурмуване. Аз по това време преподавах в Международен банков институт. Една от моите курсистки работеше в първа инвестиционна банка. Ние започваме курса в 6:30. Тя викаме, добре, дошла в 8 часа. Тя вика, беше лудница, беше чудесия. Хората си искат парите, километрична опашка пред клона и реално си имаше тези неща, те сега кажат, че не трябва да се казва по-що, как и тъй нататък, нали? И след това направиха закон, че не може да се пускат слухове за банки, тъй като това можело да има отрицателно последствие. За кого? За хората. За банкерите, не за хората. Да не бъркаме, да не бъркаме хората с народа, с банкерите, защото банкерите имат големите жилища, скъпите коли, нали, тлъстите заплати, това е друга тема. Така че няма как да знаем колко дълго време ще премине очистителния процес. Може да мине 2, може да мине 5, нищо да мине 10. Говорейки за кризата, аз разясних, че когато кризата 2008 година даде най-жестокото, най-бруталното затягане на коланите, се стана в Сингапур. Най-големият срив в световната икономика беше в Сингапур. Икономиката падна 2008-2009 година, доколкото четох и се спомням, 13% сриване на икономиката, и сингапурската икономика беше първата, която удари дъното, и първата в света, която започна да расте бързо, динамично и да продължава да расте от тогава насам с големи, солидни темпове. Тоест, те първи си реструктурираха. Хонг-Конг икономиката имаше абсолютно подобна реакция. Страшно бързо падна. Докато при нас нещата вървяха много бавно, много постепенно. Тоест, дебелака от 150 кг сега е стопил на 130 и има още много диета и има още много тренировки. Тоест, ние сме все още, за съжаление, в ранния етап. Още по-назад в реструктурирането са Гърция. Затова те са и по-зле от нас, защото са значително по-затънали дългове и твърдо отказват да направят каквито и да било проблеми. Това не означава, че те ще страдат по-дълго от нас. При тях проблема може да е катастрофален. Срив с пълен банкрут на правителството, споменахме те вече 5 пъти са банкрутирали през последните 100 години. Това си е типично за тях, често случвано явление. А може да стане с едновременен срив на цялата им банкова система. По всяка вероятност ще напечатат драхмите тройно и четворно, ще се срине драхмата четворно, народа ще обеднее и при този очистителен процес на банкрутите, заедно с масовото обедняване, резкото свиване на потреблението, както и на държавния хръчък, може да се окаже, че те да преминат жестокия очистителен процес в рамките на няма и година. Тоест, те да потънат, да се сринат и бързо да тръгнат, така както стана с Сингапур. Разликата е, че Сингапур са осъзнаха, усетиха се го, направиха се го бързо, доброволно. Не? Той е еквивалентът на дебелака. Доктора каза, високо кръвно, висок холестерол, проблеми с захарта, вървиш към диабет, трябва да се стегнеш, и сингапурецът казва, стягам се, бреди да стегнеш до инсулина. И това е положението.
нямаме как на чисто политическа основа да прогнозираме какво ще стане и кога ще стане, но можем много добре да кажем какво трябва да стане. Той, което трябва да стане, е дебелакът от 150 да нормализира до 80. Трябва да нормализира кръвното в някакви прилични граници и захарта, и холестерола, за да може да започне да живее един по-нормален живот. И това е и отговора. Колко време, как? Отзор ли ще стане или добро, по своя собствена воля или на сила? Много е трудно. На практика е непредсказуемо. Той, което споменахме, че за България 91-а, 2-а, 3-та година българското правителство каже, каквото ще да стане, ние няма да отрежем разходите, няма да отрежем заплатите, какви инфлация ще компенсираме. И какво правиха? Печатаха и харчаха. И в крайна сметка нещата 93-та се влушиха, 94-та станаха още по-зле, 95-та година вече лева почна да се срива, 96-та година кризата достигна вече жестоки размери и 97-та вече стана колосалния слив на лева спрямо долара, където се обръщаше, нали, тръгнал 3 лева преди кризата или 5 лева за долар, стигна до 3000 лева за долар. Така че, когато правителството отказва да направи реформите, то естествено да откаже да направи реформите, означава да откаже да урежда разходите, обикновено, т.е. те ни друг начин няма. Трябва да напечатат, печатат, финансират, печатат, финансират, помпат инфлацията, валутата се срива и рано или късно процеса на девалвацията води до отчистване на проблеми. И пак много бизнес е банкротира, чувате или знаете какво стана с Кремиковци. Естествено, Кремиковци беше губещо предприятие. Безумие беше да продължаваш да го субсидираш и говориха никакви ли нечуди си. Оказва се, че Кремиковци като банкротира не настъпи крах в икономиката, всичко си вървеше добре. Даже се очисти екологията, но това е друга тема. Така, това отговаря ли? Да, възможно. Да. За съжаление, няма как да прогнозираме, няма как. Не знаем как ще ви. Не знаем кой ще бъде новия министър-председател. Не знаем какво ще бъде новото правителство. Не знаем каква ще бъде новата фискална политика. Не знаем какво ще стане с ЕЦБ-то. Знаем обаче какво ще стане с европейските банки. Повечето от тях са жестоко затънали. Знаем, Сантандер, нали, испанската, имаше огромни кризни проблеми. Момента банкия, тя е пак испанска банка, затънала, стават големи чудеса. Знаем, най-затъналата банка в света беше и е все още Unicredit, италианската, едно от най-големите чудовища. Дадоха 10 милиарда евро, не стигнаха още 10 милиарда, още 20 милиарда и до момента брутно 60 милиарда до преди няколко месеца са запълнали. Тоест трябва да им налее 60 милиарда, за да ги спасат. 60 милиарда е повече от цялата българска икономика. Тоест, цяла година България работи, за да покрие загубите и глупостта на банкерите в Unicredit Италия. Значи, толкова са зле нещата. И, значи, трябва да премине очистителния процес на всички тези големи европейски банки. Последствие или преди това и на нашите. Разбира се, трябва да мине и на гръцките. И вече кога ще стане, как ще стане и какво ще предприемат политиците, за да забавят. Значи, колкото по-бавно върват нещата, толкова по-дълго време ще